богатството на красива българска фолклора. Българските народни носии са събрани богатата символика, свързана с поверия, легенди и традиции. Символиката на народните носии е свързана с основни цветове, идеи и шевици, както и аксесуари. Цветовете на носите носят силно значение. Най-често в традиционните облекла на жени и мъже присъства бяло, червено, зелено, синьо и жълто. Зеленият цвят от всяка народна носия обикновено е под формата на бяла риза. Символиката, вписана в бялото, е свързана с чистотата, непоръчността и светлината. Червеният цвят присъства най-често в народните носии, особено в шевиците. Неговият символ е свързан с вярването, че предпазва разли очи и гении. Освен това, червето се асоциира с плодородието на жените и силата на мъжете. Зеленият цвят се възприема като света на живота. Свързва се с природата, силата и възраждащия се живот. Често зеленият цвят се вплита в престилките, върхите дрехи и бродените на народните носии. Синият цвят се свързва с небето и водата. Може да символизира спокойствие, хармония и увереност. В българското фолклорно облекло синьото може да се открие в бродерите. Жълтото символизира светлината и топлината. В този пъстър цвят често се вплита в бродерите и шевиците на народната носия. В началото на 20 век новата градска култура е мода навлиза в бита на българското село и постепенно носиите и всички елементи, свързани с тях, попадат в практиките с кръговете. На практика бавно приключва активното използване на носиите като ежедневно и празнично облекло. Носията може да се определи от коя етнографска област е жената, от кой род е и още много неща. От края на 19 век облеклото настъпват значителни промени. Така стъпка по стъпка се променя традиционното облекло на българската, след като постепенно преминава съвременно градско облекло от европейските. Така и накрая ви задавам, че ще запознаем с приложението на елементите от народната носия в съвременната мода. Многообразните форми в българската народна носия, нейните багри и орнаменти са неизчерпаем източник на идеи. В съвременното моден дизайн, в съвременното облекло могат да се използват суета, формите на пазвите и ръкавите, закопчаването, шевиците, орнаментите, цветовете и цветовете съчетания. Благодаря ви, Верча, ви се страшно. Така, много наши дизайнери включват в своите модни колекции българските фолклорни мотиви и шевици. Но етноелементите и орнаментиката присъстват през годините също в световната мода, като и в модните линии на имена като Валентино Гучи, Пиер Карден. Светослава беше много впечатлена от любопитния факт, който изровихме за Пиер Карден. Пиер Карден преди 40 години идва в България и казва: българската национална носия конкурира най-добрите произведения на висшата мода. Това е шедьовър в модата, какъвто аз не бих могъл да създам. Ето, това е много световно признание. И логиката върви натам, че следващата задача, която беше да нарисуваме роклята на Албена, така както се представяме, но след 100 години. Учениците се отзоваха доста скици имаше, от които най-добрите са пред вас на монитора и горе на дъската, в които има много интересни дизайнерски решения. Избрахме си една и Роса, заповядай. И учениците от 12 клас по време на учебна практика изработиха не една, две рокли. Росата е облечена и манекена на специално фризьорство също е с такава рокла, но с различен вид шевици. За да изработим едно облекло, освен художествена скица, ние трябва да имаме и техническа скица и да направим технологична последователност. В 10 клас нашите ученици изучават предмета процеси и машини в шевното производство и основни детайли на облеклото, в където се изучават различни елементи и основни детайли на облеклото. И сега ние ще направим описание на роклята на Албена с познанията, които имат децата в 10 клас. Заповядай, Снежка.
Ежедневна лятна рокля, прав силует, горната част, силно разкроена по линия на дължината. Роклята е с подвижен план. Тя е изработена с лек получен едноцветен плат и украсена с шивици по предна част и ръкави. Предна част цяла и разрез в областта на декотето за лесно обличане. Гръб от две части със среден шев. Вратна извивка. Декоте по форма обно, обработено с околено парче подлепено, което хваща и разреза. Защо подлепваме детайлите? За да може малките детайли да не се разтягат. Да се стабилизират, но не само малките. Благодаря, Неш. Долгия край на е с ластик. По линия на дължината имаме пришита вола. Отзива на роклята е направен чрез еднократно придобане на вода. Лицев шеф има погледна извивка на гърба и потето и разреза. Това на три части. Следната част е подборно, препена и гразина с шивици. Така. А какво е рушка? Рушка е парче плат, което е направено. А волана? Волана е също нещо, просто с по-голяма ширина. Значи рушка е волан с малка ширина. Да. Благодаря. Шивиците отпреда на роклята на какво ви приличат? Шивиците приличат на пазите на народните носии. Да, точно така. Основните детайли, кои са на тази рокля? Основните детайли са предна част, задна част и ръкави. А колана ли са? Коланата е малък детайл. Точно така. В следващия час на нас ни предстои да направим технологична последователност на отделните основни детайли. Предна, задна част и ръкави и малкият детайл колана. Силна и богато емоционална е Йовковата селска проза. Основните устои на писателския художествен свят се градят върху безкрайно широките тихоочански полета, където човекът е част от природата и живее в една още ненарушена природна хармония. Равнината, тишината, спокойствието, ненаплашените птици – това е светът на Добруджа за писателя. А сега госпожа Кисьова и нашите ученици ще ви представят географската част. От часовете по география учениците свикнаха да работят в екип, като спазват строгите и последователни представяния на избран район от тях. За задача им беше поставено да направят от тяхен избор презентация на Североизточния район. Североизточният район е пряко свързан с делото и творчеството на Йордан Йовков. Нека да видим какво са подготвили учениците. Североизточният район се отличава с благоприятно географско разположение. Заема североизточната част на Република България. Одлъж се нарежда на последно място в страната. Географското положение на района е благоприятно. Това се дължи на По-голямата част на района климата е континентален, летите се разсрещат края на черните. Плевенските извори имат важно значение. Езерата се използват за добив, а не чежна храна. Българските ресурси са представени от един широколистна район. Най-много население в Банец област, където живеят близо 50% жители на региона. Съществуват благоприятни почвено-климатични условия. В региона се развиват главно шкиловъдство, свиневъдство и земеделство. от първичният сектор важно значение имат
природните и полезни изкопаеми. Вторичният сектор е добре развит с местни суровини, промишлеността за строителните материали. Жертвите на флотата са строителство на голяма висота. Изградени са и части от автомагистралите Хемус и Черно море. Ученици, когато правят презентация на проектите ни най-нови, Когато човек се върши на България, се посещаме за злата Добруджа, Чишните гора и всяка разказана. точно така, неизменно Добруджа е свързвана с Добруджан. Познаваме Добруджанския край с още едно име. Добруджа е известна като житницата на България, защото основният поминък на населението са животновъдството и земеделието. Североизточният район има много забележителности. Ние ще ви покажем една малка част от тях. Нос Каляка, Пален нос Шабла, резерват Сребърна, град Добрич. Нос Каляка е скалист полуостров, издаден много технологии. Той е далеч привлича погледите със своя особен символик. Нежна и разкаиваща е красотата на Албена. В разказа и в драмата липсва описание на нейната коса, но косата по това време се е сплитала на плитки.
За това ще ни разкажат учениците от специалност фризьорство госпожа Маркова и ще ни покажат една интересна демонстрация на сплитането на плитката на жената по времето на обеда. Прекрасният разказ на Йовков Албена и желанието ни да се докоснем и разберем повече за корените си ни отведе към българската Носия, в която е заложено познанието за материя, цвят и форма. В допълнение към Носиите има една част, която е винаги с нас, и това е нашата коса. И в приказките, и в преданията косата е онази част от характеристиката на героя, която ни говори за неговия характер и мисия. Според народните вярвания на жената се гледа в нагата и косата. Българите вярвали, че жените с буйна, пищна, гъста коса са притежавали сила, енергия и са били способни да родят много деца. Традициите повеляват и до днес, че носията най-често се носи с плетена коса или забрадена. За наплитането ще ни каже Юзге. Стара техника на работа е наплитането на множествени плитки в косите като специален акцент в носията. В България плитката е женски атрибут, символизиращ енергията и силата на жената. Плановата при развесване коса се събира от разстояна куртка или жарак, се изгридали малко плитки. Те са наставени допълнително и с тях жената нито да не се разделя, дори с тях била подребна. А това е така наречения косичник или косатник. За него ще ни разкаже Валери. Така е създадена предпочитанка по това време момичка окаса, косичник или косатник. Той имитирал естествените коси, включвал наред с прикачени плитки, текстилна окаса, гърстани шрифти, плитки, скрети на конци, шашки, обшити с парички и маниста. Косичникът покрива дърве ръца на жената. Учениците от 10-ти клас специално фризьорство в часовете по технология на специалността и учебна практика усвоиха технологичната последователност и техниките на работа при изработване на различни видове плитки. Плитки от миналото и настоящето. На учениците беше възложена предварителна задача да издирят автентични снимки на различни плитки, такива каквито са носили българките в началото на 20 век. След това да ги нарисуват на таблото и на скалата. Виждате техните скици и да отличат унази от тях, която най-много се доближава до представата им за плитката на обена. Ето тази рисунка, скица по-точно, избраха нашите ученици. Като използва тази скица и автентичните снимки, Мария изработи тази плитка, плитката на обена, според нашите ученици. Тя като вложи много майсторство и собствен стил на работа, но спази и народните традиции. Мария направи демонстрация пред вас, като част от етапите бяха извършени предварително. Сега с нея това е стилизирана версия на автентична плитка от добруджанския край с съвременни елементи и стари народни украси. Сега с Мария ще направим описание на технологичната последователност и етапите на работа. С какво започнахме, Мария? Първо измих косата, изсуших я с четка и сешуар, като загладих дължините и краищата. Да, този етап го извършихме предварително, след което секторирахме. Как след разделя това на сектори? си разделих сектор на 3 см над ушите, минаващ под тилната коса. Сектора, тилен сектор.
На така разделения сектор заплетох пълзяща рибена кост, която започва от ляво надясно и пак се връща наляво в ниската част на тила. Върху така наплетената коса добавих с щипки цветен ширит с предварително прикачени ситни плитки туистъри. Закачих 3 реда ситни плитки. След това започнах... По този начин пресъздадохме автентична техника на прикачване на допълнителна коса към основната коса на главата. След това започнах основната плитка, тип рибена кост, която започва от средата над челото. Заплетох цялата коса, заедно с ситните плитки и плитката завърших с декоративни украшения и пендали. Декоративните украшения, както виждаме, това са червения конец, вплетен в плитката, който е символ на какво? Вярвало се, че той пази от боли